гости. Тук е писателят, парапсихолог от Пловдив Христо Нанев, автор на 6 книги за прорицанията на наши феномени и най-вече на Слава Севрюкова. Какво вещаят за нас и защо те звучат все по-актуално? Христо Нанев, добро утро. Добро утро. Кои са най-актуалните по звучене прорицания на Слава Севрюкова, която вие изучавате в продължение на години и изследвате? Близо 20 години събирах материали, освен личните срещи през последните 2 години от живота и магнитофонни записи на 2 от разговорите с нея. Така че има някои страховити пророчества. Например? Например, опасността за отцепване на части от България към една близка нам югоизточна съседка. Тоест към Турция? Към Турция, да. Това добре, защо го казвате така замаскирано? Тя го е казала не замаскирано. Тя казваше така: аз го казвам, за да се знае и ако може да се избегне, т.е. да се вземат мерки, да не се случи. Слава Севрюкова беше далече от суетата да бъде богоизбрана. В смисъл, тя казваше: аз съм слава, на която не е отредена слава. Тя не търсеше популярността и известността, а милееше за България. Преди 20 години е направила... Повече от 20 години. Повече от 20 почина години. преди 22 години, да. Значи, така че е старо предсказание. Старо предсказание, че югоизточни части на България ще бъдат отцепени от Турция. Да, и че това е процес дълъг, който може да се предотврати. Неговото пълно предсказание, че има опасност и части от североизточна България да бъдат отнесени пометени към Турция по мирен път. Сега, това аз говоря предпазливо, защото са едни шокиращи, ужасяващи пророчества. Защото без пушка да пукне, как стават тези неща. Но, ако трябва да изясним до край нещата, Слава Севрюкова казваше: това ще стане тогава, когато се размият границите между държавите. А да не би да имала предвид Крим, например? Не зная за Крим, но... Защото пък някога, толкова някога, колкото много лета, Крим е бил в границите на България. Да, старата Волжска България, да. Не зная за Крим, но в по-ново време тези опасности са реални, особено с оглед на политическата конюнктура, която сега се развива. Заговори се за референдум в Кърджали и в други градове. Точно се идваме на думата. Покрай анексирането на Слава Крим. Севрюкова казваше: когато се скъса връвта между държавите, границата се изчезне и тогава ще стане по мирен път. Ако се вгледаме внимателно в тези процеси, които се извършват сега в тези гранични югоизточни райони, там настъпва една бавна асимилация, сякаш на българското население, в смисъл мохамеданството взема връх все повече над християнството. Ислама, да. В Смолянския край се строят повече джамии, в Кърджалийския църкви. Смятате го като част от това предсказание? Ама този процес тече, ние не бива да се изненадваме, просто трябва да се вземат мерки за това. Сетивността на Слава Севрюкова, която я сравняват с тази на Ванга, като феномен. Как се проявяваше? Как тя гадаеше? Как виждаше? А освен това, тя има един изключително интелигентен вид, и като млада, и като възрастна. В какво се изразяваше начина, по който тя познава? Сега, за разлика от Леля Ванга, тя не влизаше в транс, в ясновидски транс. Не беше необходим и предмет, по който да гледа, а имаше силно изразени канали, информационни канали. Тя, значи, с така наречения чаналинг, влиза в контакт с други измерения, така ли? Да, абсолютно, с лекота. Но винаги тя беше силно религиозна жена и или на ум ще произнесе молитва преди това, или на глас, за да влезе в необходимото ниво. Контакт. Кажете ми, колко от нейните предсказания според вас са се сбъднали до сега? Има ли? Много. Вие на какво сте ставали свидетел? Примерно, че цар Симеон ще дойде в България, но няма да дойде като цар. Тя го е предрекла. Далече преди да се случи. Тя е починала преди 20 години. Появата на Горбачов още рано е предсказана, че ще дойде човек с белек
началото. И това се говори под сурдинка сред най-близките й хора. Това бяха опасни неща в онези години. Преди 10 ноември. И тогава казва, Съветския съюз ще се разпадне за кратко време, също без пушка да пукне, както и стана. Това смятате, че са част от нейните предсказания? Много са сбъднатите предсказания. Това впечатлява. Аналози с Ванга има удивителни. И най-интересното, аз когато твърдя за силата на Слава, аз не смея да кажа, че тя е по-силна от Ванга. Но Ванга го казва. Самата Ванга казва за Слава Севрюков. Да. Тя е поставена... Сигурен ли сте това? На едно, дори е публикувано от други автори. Петър Баков в една от книгите си, който е близък на Ванга, цитира... Аз съм правила интервю с него. Да, цитира как Ванга казва, че Слава е на 26-то ниво Богово, а я казва съм на 25-то ниво. Какво означава това? Тя директно си говори с Всевишния. И в частен разговор те двете се срещат, познават се, Ванга също е цени. Но това издига още повече качествата на Ванга, защото тук няма мерене на силите. На истински духовните хора, те не се съревновават, не се бият помежду си, те се подкрепят. Казвате, че тя е влизала в контакти с други измерения, с други канали на информация. Да. Кои от нейните други прорицания се отнасяте към възможността да се случат сега? Сега след тези лоши пророчества, пак повтарям, които Слава Севрюкова казва, ако може да не се случат, ако се вземат мерки, и вероятно ще се вземат някакви, нещо ще се направи, за да не стане, дай Боже, дай Боже. Другото оптимистично предсказание е, че някъде след 2017-2018 година начало ще застане жена и тогава в България ще тръгнат нещата. Тя не казва, начало ще застане жена. Тя казва начало, на какво? Начало. Не знаем, президентство или правителство? Че това ще бъде политическа фигура, която може би министър-председател, премиер, президент. И няма да се изненадам, ако изработят една подобна фигура, да я сложат начало с тия политически манипулации. За първи път чувам, че Слава Севрюкова е предрекла това, защото напоследък много така наречени прорицатели, ясновидци, гадатели, астролози и нумеролози твърдят, че България ще се оправи, когато начало застане жена. Ама не само Слава Севрюкова. И то руса жена. И Ванга го казва. Тя казва, ние ке се оправим, когато начало застане руса жена. Тя казва руса жена. Да, обаче знаете ли какво ми се струва? Започнаха да спрягат Йорданка Фандъкова като такава възможност. Тя е руса и светлока. Започнаха да спрягат Кристалина Георгиева. Тя също е светлокоса. Да. Някакво извънземно от село Ключ каза, че Мая Манолова може да е дамата. Тоест започнаха вече такива спекулации. Как да повярваме, че това не е ефтино съобщение, в което да се включи? Вие казахте в началото, говорихме, че в България се явяват извисени духове и силно принизени духове. Това, което говорим сега, е рожба на по-принизените духове. Аз самия се опитах да направя моите проучвания, коя би могла да бъде тази жена. Имате представа ли? Да, и съм тръгнал по едни такива следи, правя така сериозни наблюдения от повече от година я изследвам, дори готвя един сериозен труд за тази жена. Чакайте сега, която е в сянка, неизвестна. Изследвате дама, която е в сянка. Кой ви доведе при тази жена? Кое? Ами, хора, които са чели моите книги за Слава Севрюкова, ме подсказаха, че има една жена, която прави чудеса в един град в Южна България. Южна България? Ама какви чудеса прави? Това е сензационно, което вие ми говорите. Че вече сте открили жената, която ще ни... Сега съм открил възможната жена. Може и вие или други да открият друга жена. Но една от възможните претендентки е тази. А защо е претендент? В какво? Защото феноменална? Какво е тя? Феноменална. Отново връщам към Слава Севрюкова. Тя има и предсказание. Нас ще ни спасят феномените. Предсказание на Слава Севрюкова. Точно така. Феномените. Икономиката няма да се възвърне на онова ниво, а точно тази жена провежда духовна икономика. Тоест, икономика подчинена... Уточнявам, икономика подчинена на духовността. Без да бъде със завършено... Възможно е. В България стават чудеса.
Ние винаги сме се спасявали в последния момент, когато мрака е изключително Кога гъст ще и всичко излезе е тази затънало. ваша книга? Тази година. Тази година ще излезе вашата книга, в която вие предлагате жената, вършеща, занимаваща се с феноменалната духовна икономика, която ще може да ни изведе от кризата. Едно сринато предприятие, което никой не иска да приватизира за жълти стотинки, тя го възстановява, с нея работят екип. С нейните методи? С нейните методи в областта на икономиката. Това е парадоксалното. И какво успяли? И успява да изведе това предприятие на европейско ниво. Нали, сега контактува най-вече с Запад. Познато име ли или не? Не, абсолютно напълно непознато име. Абсолютно изключително скромен човек, много фин човек, много деликатен и се притеснява от журналистите. Когато влезе в тяхното полезрение като евентуалният спасител на България? Най-Боже тя да е. А не е ли страшно да възприемаме за пореден път България като фирма? Както го правеше царя, който е русокос, нали? Също. Бертолт Брехт има една такава мисъл. Страшен е живота в тая държава, която се нуждае от герои. Ние леко героизираме спасението на България, но има друг изход. А третото прорицание на Слава Севрюкова, което смятате, че е изключително актуално и предстоящо, с оглед и на предстоящи избори, промени в страната, че България ще дръпне напред, когато се яви начело застане природения Давид. Природения Давид, библейския Давид. Библейския Давид. Това са предсказания, които са иносказателни, кога е многозначни. Това предсказанието? Аз съм цитирал главен асистент от Софийския университет, не мога да си спомня в момента името. Ако не се лъжа, беше някъде в началото на 80-те години, ми казахте ви. Да. Преродения Давид. Кога ще стане това? И дори въпросът е бил на близките. Мъж. Мъж. Тя казва, аз го виждам някъде 80-те години, той е момче на 8-9 години, значи сега би трябвало да бъде към 40 годишен този мъж. И повече. Аз се замисля много сериозно. 43-4-5. 40 и няколко би трябвало да бъде. Сега, ако е въпросната жена, избраната и предречената от Ванга и от Слава, защото тази жена има и руски происход, аз все повече отварям и руски происход от а Ванга казва, тя ке биде руса. Дали руса като цвят на косата или с руски происход, сякаш се започва да се затваря кръга около въпросната избранница. Ще чакаме вашата книга, господин Манев. Я кажете преродения Давид сега. Сега, природения Давид... Позволявам си да се усмихвам от името на нашите скептични зрители. Кой е този прероден Давид? Къде го виждате вие в този политически пейзаж? Когато на времето публикувах в една от книгите си тази информация и при срещи с читателите, някои ме питаха, това ли е, да не видя Бойко Борисов? Питат се хората, макар че като го погледнем Бойко Борисов прилича на Голиат леко, така че визуално големия Голиат. Да, огромния. Делян Пеевски прилича на Голиат. Също. Значи, кой малко е мъничкият Давид, който с прашката си не зная кой е той. Търсим го. Сегашните, следващите избори, дай Боже да го извадят на показ, защото ако един политик е на ниво и поведе икономиката на България, като се вслуша в съветите на онази жена, ако е тя, пак казвам, и нещата започнат да се подреждат в страната, Слава Севрюкова тогава казва, ние ще станем Швейцария на Балканите, че и повече. Христо Нанев, изследователя на феномени, между които Слава Севрюкова. Също ще говорим специално за тази книга "Пророкът на народа" дядо Влайчо, защото филм излиза от Христо Нанев след някое време. Чакаме да видим как ще се сбъднат прорицанията на Слава, особено когато говорим за спасение, а не за гибел.